Мада и това дърво е паднало. Толкова ли било страшно бурята, бе? Бати, и това е от отдавна. Там имаше едно паднало дърво. Беше огънало ето и рамката на не знам как се казваш. Ма право е тежка ситуацията. И се прибирам вкъщи, защото е топло. Търсих такова проектор, ама така и така иначе не намерих. Така че сигурно има в Емак, защото видях, че там са по 30 пари. Ще отиде сигурно да видя, ама то такъв тръх е надали дали ще има, ама. Иначе това не бях го виждал. Дърво да смачка даже се вижда. Аз тук съм на парка с една вода, взех си фреш от една нататък. Направо е страшна ситуацията. Иначе аз се изумявам. Значи положението тук в парковете е по-тежко, отколкото вкъщи с това паднало дърво. Ами те камо ли са го вдигнали той дърво? Ама какво да правим? И тук е паднало дърво, ама бе сега трябва да се прибирам, ако намеря нещо интересно, пак ще се включа.